И така, сега разказ от първо лице за преживения ужас вследствие на пожара край Атина, който за щастие, както стана ясно, вече може да се каже, че е почти потушен. Включваме на живо Наталия Колчева от Българското неделно училище Свети Свети Кирил и Методий и Анна Тодорова. Здравейте! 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 Госпожо Тодорова, с вас да започнем. Успокои ли се вече ситуацията в Атина? Могат ли хората в града да си отдъхнат, че пожара действително е окончателно потушен? Какво казват властите? Ами, да, определено. Вече ги няма тези пушъци, няма го черното небе, няма го пепела. Всичко беше потънало в пепел тук. А вие какво преживяхте през последните дни? Изобщо как се информирахте за развитието на пожара? Какви бяха действията на властите, за да подготвят населението? Гърция, несъмнено, има много опит с такива бедствия. Госпожо Колчева. Ами, първо искам да кажа, че въпреки големия топъл, както казва гръцката държава, за жалост, колекция почти всяко лято. И в момента да помним пожари през 2007 в Илия, за жалост 10 до 49 души. През 18 в Мат загинаха 100 души. За съжаление, не може да се свикне с жертвите, да се свикне с облачите дим, които покриват Атина. Слънцето, което едва вас успява да пробие тези облаци, е тоновете дим и това, което са принудени да дишат жителите на Атина и особено тези, които са в епицентъра на събитията. Какви действия предприемат властите в такива ситуации? Каква е, например, системата за известяване, когато се налага евакуация на населението? Госпожо Тодорова. Пратяваме SMS по телефона. Значи, от самото начало почнахме да получим поне 1-10 SMS-а. За евакуация, за да се заобикалят пътища, къде има пожари, къде са огнищата. Имаше ли паника сред населението, госпожо Колчева? Коментирахме това, че безспорно Гърция е една от подготвените държави в такива ситуации за нещастие, заради така повтарящите се бедствия всяко лято. Да, паника определено сред населението има. Както каза Тодорова, мерки се взимат. Искам да добавя, че положението напомня военен филм в такива ситуации, защото, както каза госпожа Тодорова, телефоните непрекъснато звънят, службите за гражданска защита ни информират. В същото време в небето се чуват непрекъснато движението на хеликоптери и самолетите, които кръжат и се опитват да потушат пламъците. Да, подготвена би трябвало да е гръцката държава, но споменавам, че има все още неща, които не са съвсем допипани и измислени, за да се предотвратяват такива бедствия, да се повтарят всяка година и то с все по-голям мащаб в по-големи размери. Сигурно има за какво още да помисли гръцкото правителство и въобще гръцката държава при подобни ситуации, въпреки всички мерки. Добавя само, че когато вече се стигне до тази ситуация, организацията явно става по-добра. Някои от големите спортни центрове, както Олимпийския стадион или други подобни зали, се превръщат в място за убежище на хората, заедени. Така че се евакуират се хората преждевременно, уведомяват се за опасността и те сами избират дали ще останат на място да защитат собствеността си или ще предпочитат да защитат своя живот и живота на близките си.
Добре, благодаря ви за това, че се включихте в предаването. Важно е, че можем да направим извода, че ситуацията в Атина вече е спокойна, далеч не беше така. Само преди няколко дни показахме и в нашето предаване сателитни снимки, които показваха наистина размера на бедствието. Споменахте преди малко, само за финал да ви попитам за димяването. Вече може ли да се каже, че може да се диша спокойно и безопасно в Атина на финала, госпожо Колчева? Да, да, определено. Вече се диша нормално, въпреки продължават хората, които имат някакви увреждания, да продължават да носят маски, въпреки големите горещини. Но за радост и слава Господи, нещата вече се стабилизират и са далеч-далеч по-добри от това, което преживяхме в предишните дни. Добре, спокоен ден ви желая. Благодаря ви за участието в нашето предаване. Ние сега продължаваме с...